И здравейте, приятели! Днес се завръщаме в Brawl Stars. Абонирайте се, лайквайте. Приятно гледане. Сега мисля тук да изпълня няколко квеста. Тук трябва да пия 5 човека. Добре. Да започваме. Сега обаче ще игра на пробъл с Мортис. Оха. Добре. Цак, цак, цак. Единия е думнат. Тия тримката. Ей, убиха ме. Добре, тук така. Ще се... Ей! Трябва тук да отумна един супер. Че ми се струва, че без него няма да стане. Арва. Па! Айде. Така, тук. Така. Оха. Винаги явно трябва да се съсилвам към някой друг, а не към Крифъл. Аз на ко съм биш да го убия? Гадост, гадно. Как му убива винаги? Брат, как му тунка толкова лесно? Не мога да разбера. Ето често си я праскам. Айде, думнат. Ох. Гила. Гадния гил. Пред тук съсилвам и уирам. То пък стоя. Трябва насам газ. Добре, думнат. Ей, мене му думна. Вкараха ни. Я да видим. Дали съм си направил квеста? Да, направих си го. Айде. Я да видим Стартроп. Супер рер. Окей. Добре си. Хора, аз мисля... Тук на Шелито ли да си купя гир? На ето нямам. На колата ли да си купя гир? Тук ми е пълно. Или на Дайнамайка. Не знам. Тук може да си... Може да... Тук има един клуб, който е мой. Къде е този клуб? Ето го. Аз не съм в него, защото съм от един друг акаунт. И това е моят клуб.
Пак да, смених си го. Влезте. Тук има... Тук казвам ви, като влезете, можем да играем, ако искате. А пък, ако би трябва да имаме друга група. Арте. Къде е това? Да, ето и е другата ми група, където ако влезете пак, това ми е другия акаунт, който е с малко по-малко. И хора, сега ще отидем в един акаунт. Друг акаунт, в който май имам 2 мегабокса за отваряне. За това ще се видим за вас след една секунда. Да, сега току-що влязох в другия ми акаунт. Фри. Да, ето ги двата мегабокса. Скоро ще кача видео, където отварям двата мегабокса на моя акаунт. Този, който ми е с най-много купи. И от него най-много играят. Добре, тели. Тук си вземаме на кратите. И като изиграя една игра, ще отворим тези два стар тропа. За това до след малко. И да, хора, сега спечелих и да видим какво ще ми се паднат от тези два стар тропа. Само супер рер. Да. Нормално. 100 кредита. Това ми е един от новите акаунти. Той е създан 23-та миналата година. Тук да, имам Чарли, като някои хора го нямат. Хубав герой си. Да. Маска Дарил. И я да видим. Квестове. И ще поиграем малко на този акаунт. Като мисля да развият до 5 тук тяр. Тук нещо можем ли да си купим? Я да видим. Някой друг скин, някой герой. Напрога той е колко страни. Някой... не мога, защото нямам блинк. Гадно. Хора, видях, че голям процент от вас гледат моите видеа, но не са се абонирани. Затова, ако
имате ако имате емс, абонирайте се. Сега я да видим на какво добре. Пускам на соло. Окей, тук са добри. И да започваме. Мантито скоро... хайде. Поне захилнах. Хайде. Мантито съм мина. Айде малко да му приключа. Така, и аз него ще го цепна. Да се впусках качета са хилване. Колко много квестове имам. Аз не съм играл доста време този акаунт. Да не кажеш, че един приятел ми го даде този акаунт. Хемта мой акаунт и него. Ние сме мислили двамата тук създадем. Той като фейворит. Бrawler пускам. Я да видим. Ха. Ча. Не. Я да видим. Този. Няма мастъри. И отиваме ето тук и отиваме един друг акаунт, който обаче е на мой фен. Да, той ми го даде акаунта си. Я да го разгледаме. Развитие. Браво. Развил се. Тук да му вземем. По 29 жена. Браво. Виждам, че се пира за Леон. Да видим някоя друга фречичка, която каза ми да му купя един скин, което мисля, че трябва да е тук. Да. От реарата. Хора, на кой да му купя? Я да видим кой има. Шелито има. Нито пак има. На този, който няма. Бул няма. Брок. Ел Примо. С кое най-много играе? Я да му видим фигър. Ръпс. Емс, дали има скин на Емс? Има. И на Бел. Я да видим тук. Не, няма. Тара.
Не. На Бу дали има някой ефтин скин? Чакай, не Бу. То си точно. 61. Много скъпо. Айде ще му видим от Ню. Този. Ама този си е скрипчак. Този е епик. Епик. Да видим категориите, които аз... Ранкет. Тук ще е малко трудно. Не, този просто не ме харесва. И Ори като контролери ми харесват. И ми реших, че тях ще купим. И Purchase. Ето Килари и Лори като контролери. Искам да видя вече категорията гейминг, която тук ще видях. Къде е гейминга? Опа! Стана и ретро Нани. Ама той няма Нани. А пък е епик. Ако имах че... Тук ако събираше, да, ама... Той е доста скъпичък. А той събира с Леон. Ох, пак комшиите. Комшиите с тяхното бебе. Чува съм. Ясно. Стой. Ще изиграем няколко игри. Ще му го апгрейдна. И да видим. Нямам повече колко 2 джема. Добре, ще изиграем една игра. На соло. Окей. Тук видях крола, който цепнах. Ох! И той малко е цепнал. Окей. Тук вече си пускаме и втория контролер, който е моят помощник. Айде, сцепихме първата игра. И може и на него да му направим някой друг квест. Оха, цепнахко. Леон. Айде. И Леона замина. Супер. Аз ще взема малко. Тук. А нашия.
Умря. Окей, пускай си помощника. Айде, втора победа. Умрях. Това квеста направих. Окей, отиваме в лобито. Уаха. Да видим, отворим му стар дроп. Окей. И хора, съм да ви кажа, очаквайте ново видео на Fortnite. Не знам дали ще е много скоро, но... Така. Пак се връщам към моят акаунт. Ето. Тук, където всичките съм си ги апгрейднал. Хора, аз най-много искам Леон. Просто аз съм много добър с Леон. И хора, след малко ще се включам да видите колко хора не са се абонирали, но гледат видеята ми. И тези, които са се абонирани и гледат. И ето, повечето са се абонирали, което това ми харесва. И неабонираните са 11%. Абонираните 88%. За това, моля ви, абонирайте се. И сега да се връщаме към Brawl Stars. И сега, хора, сме в Brawl Stars. Ще пусна да направя няколко квеста. Тук ще пусна някои от развитите ми. Ще пусна колта. Така. Тук. Гадно убиха, ама точно парата. Тоя бъс просто... Не се навирай. Так му мисля да ако почна и приключа. Си взема аз тук кутийките.
Той да не се скрие. Оха, ха, ха. Хайде, хайде. Айде, приключих го. Едгар Каден. Пак ми скокна. Ох. Айде, един квест направим. Сега, ако можем и другия, който... След малко може да го направя. Но ще трябва да игра на Pro Bowl 5 в 5. Мисля, че знам с кой. С пайпърката. Тук са малко катни героите. Пас. Парас. Прас един опит. Да я потайна там. Другия. Цепнаха ма. Опа. Не можа да си използвам качета. Само. Оха. Айде, газ. Вкараха ни. А това не ми харесва. Дикото си пусна хайперчарча. Вкараха ни един гол. Направо. Оп. Давай. Цъкай. Дано да съм си направил квеста. Направил съм си го. Крин Геймър играе. Перер. Легендари. Скин на Емис. Брутално. Добре. Просто не знам какво да кажа. Къде ми е Емис? Аз Емис дори развивал ли съм? Хора, просто ще развия Емис на всеки. Емса поне е по-нагоре. Тук си пускам носи и да направим една игра с Емс.
Окей. Газ. Уха. Добре. Праскам си ги с имс. Някой ден, ако направя имс на 11, аз си мислих да правя Dynamite на 11, защото му имам Hypercharge. И защо не? Те са Авка. Найде. Лесна победа. Окей, скинът не е толкова зле, ама са Mythic Legendary ли скина? Не знам. Сега ще видя. Я да видим. Но не е Legendary. Дано да е епик. Не знам. Марипоса. Мортис. Супер рар. Супер рар скин. Аз си мислих от тая легендарка ще ми се падне сега тук Грей, Сквик, Тара, Кит. Някой Hypercharge. Тук Star Power, Mar Power. То ми тате някакъв скин. Окей. Това беше за днес. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да коментирате. И от мен, чао!